Преди 100 години, повече от век, започва производствената история на Оргахим АД, град Русе. Началото слагат предприемчивите мъже Алберт Искович и Израел Леви в далечната 1901 година, като създават предприятие за добиване на различни видове мастила, бои за обувки и лакове. През 1947 година фабриката се национализира и от следващата година за дълго време носи името Гаврил Генов. От 1993 година става Оргахим ЕООД. Новата история на предприятието започва през 1998 година, когато се извършва приватизация и става акционерно дружество. През същата година фирма Поликолор, водещ производител на лакове бои и смоли в Румъния, става съдружник на Оргахим АД, като закупува 51% от акциите на дружеството. Започва видима промяна в стратегията на маркетинга и продажбите на групата, като се засилва вниманието към продажбите и дистрибуцията. Стратегията на групата е да достигне водеща позиция на пазара за покрития и смоли в Югоизточна Европа, като става все по-силна на местно ниво и като се търсят възможности за разширяване износа в Близкия изток и Русия. Днес Оргахим АД, град Русе, е най-големият производител на бои, мазилки, лакове и смоли в България и единствен производител на фталов и малеинов анхидрид в страната. Днес Оргахим АД е популярна като една от най-големите и най-добре оборудвани химически компании в Югоизточна Европа с 100 годишна история в производството на специализирани химикали и покрития със съвременни инсталации и значителни ресурси за разработване на нови продукти. Развитието на дружеството върви паралелно във всички посоки. Преконструиране и модернизация на производствените мощности, създаване и налагане на нови продукти, разширяване на пазарите, опазване на околната среда, ангажираност към проблемите на обществото. По повод 110 годишнината на Оргахим, през тази година дружеството пое инициатива за реновиране на 110 метални паметника в страната. Оргахим е предприятие с 110 годишна история. Основно произвеждаме химически продукти, фталов анхидрид и смоли. Около 100% са предназначени за износ и малка част за производството ни на бои и покрития, което е разделено на два цеха – производство на бои на водна основа и производство на алкилни продукти. От тях изнасяме около 50% за румънския пазар. Оргахим е разделено на 6 стратегически бизнес отделения. Индустриални, Деко Професионал, както споменах и преди, бои и покрития, също така и автомобилни продукти и смолите и фталовия анхидрид. Фталовия анхидрид е разположен в друга площадка в завод 2. Една от нашите цели е да използваме и местни, предимно местни суровини, които да трансформираме в готова продукция, предназначени за износ. Успехите на Оргахим се дължат и на прекрасния ни екип от мениджъри и средно ниво мениджъри, а както и на всички високо квалифицирани служители. Ние инвестираме в тяхното обучение и реализация. Оргахим има честта да бъде част от проекта EuroBioRef, най-големия проект в Европа, който да създаде химически продукти, идващи от земеделието. По този начин ние поддържаме социалната си отговорност за екологията, за благосъстоянието на държавата ни. Оргахим, това сме ние! Новите изделия се разработват при спазване на всички международни изисквания. Основна насока на разработките сега
и икономическото оптимизиране на изделията без компромис в качеството. Ще започна с водоразредимите продукти, използването на които в световен мащаб непрекъснато расте. Първо, интериорни бои. Произвеждаме широка гама продукти, които могат да удовлетворят изискванията на клиентите както по отношение на цената, така и по отношение на качеството. Ново направление е биоцидната обработка на боите, която включва използването на сребро. Антибактериален, противогъбичен и противоплесенен ефект имат и течните бои и покритията им. Самите бои са сертифицирани като биоцидни препарати от Министерството на здравеопазването. Това са леко със сребърни иони и леко КИЦ, както и универсалният миещо дезинфекциращ препарат леко Клин. Произвеждаме ефектни бои Spirit Effect, които дават възможност за причудливи дизайнерски решения при вътрешното аранжиране на домовете ни. Работим по разнообразяване на асортимента на тези бои. Трябва да спомена и декоративната водоразредима боя за дърво, метал и бетон в гланцов и сатенен варианти. Други успешни наши продукти са водоразредимите лазурни лакове, както и водоразредимите паркетни лакове. Произвеждаме 3 вида фасадни бои – Маестро екстериор за масови клиенти, Фасаген Ултра и силикатна боя за професионални цели, но достъпни и за лична употреба. От групата на боите предлагаме елитните продукти Леко Емайл лак, Мат и Супер Гланц, високоустойчива боя с автогланц, Протекта 3 в 1 с декоративни и антикорозийни свойства едновременно, а също и по-евтините декоративни бои Маестро и Касабела. Произвеждаме 2 типа паркетни лакове – полиуретанов и киселинно втвърдяващ. Накрая, тониращата система, тя е нашата гордост. Имаме около 300 тониращи машини в цялата страна. Произвеждаме набор от специални интериорни и екстериорни бази за тониране в хиляди цветове по картел. Тази година разработихме нова, подобрена версия на базовите бои. Качественият контрол в нашия завод включва дейността от окачествяване на суровините и материалите през текущия контрол на произвежданата продукция и крайния контрол на готовите продукти. Тази дейност е изключително облегчена благодарение на въведената система за управление на качеството, която е сертифицирана още през 2003 година. В 2004 година завода е сертифициран по ISO 14001, а 2005 година е въведен сертификата по OXAS 18001. Тоест в момента в завода действа интегрирана система за управление на качеството в околната среда и създадени са здравословни и безопасни условия на труд. Освен това, завода разполага и с сертификат, издаден от Българската камара на химическата промишленост във връзка с безопасност и грижа за здравето на хората и опазване на околната среда. Като менеджер отдел здравословни и безопасни условия на труд и екология, в фирмата ни това е на първо място. Оргахим е първото предприятие в България, което получи европейското комплексно разрешително с съответните норми и изисквания, на които трябва да отговаря. Вече 7 години ние доказваме, че тези изисквания са спазени и нормите, които са поставени, независимо, че са много ниски, все пак успяхме и доказваме на контролните органи, че Оргахим е както водеща фирма, така и може би най-доброто екологично предприятие в България. По отношение на здравословни и безопасни условия на труд, ние сме намерили най-добрите налични техники и технологии, за което Службата по трудова медицина оцени риска като минимален. Здравето на работника е предимство. Работната среда трябва да отговаря на всички норми, които са поставени от европейското законодателство. Щом има здрав работник и добра среда, това значи, че и продукта ще е на съответното ниво. Сертифицирани сме по системите ISO 14000 за околна среда. Също така бяхме първата фирма в България с тази система.
И моментално, веднага след това, получихме и сертификат по ОКСАС 18000, система за управление на здравословни и безопасни условия на труд. Оргахим, това е най-доброто място за работа.